Best for Soil – соларизация, практическа информация. Здравейте, казвам се Мигел и работя в Алмерия, в южната част на Испания. Тук соларизацията се използва често и в това видео на Best for Soil ще научите как и при какви условия работи този метод. Соларизацията на почвата е метод за дезинфекция на почвата за контрол на болестите. Като такъв, той цели да намали наличния в почвата патогенин инокулум първичната зараза, преди засяждането. Крайната цел е да се постигне намаляването на заболяването поне за един сезон. Соларизацията на почвата включва покриване на почвата, която е била достатъчно навлажнена с прозрачен или тънък полиетилен или специфично пластмасово фолио, в продължение на минимум 4 седмици през периода с най-високи температури и слънчева радиация. Тези условия са много важни за успешната соларизация и следователно тази техника не може да се практикува във всички региони в Европа. Соларизацията може да работи добре в райони с средиземноморски климат, което означава слънчево и горещо лято, като времето от юни до август е периодът с най-добра соларизация. Интересът към соларизацията започва, когато производители и фермери забелязват, че почви, мулчирани с полиетилен, достигат по-високи температури от немолчираните. Те са заинтересували дали това повишаване на температурата може да бъде достатъчно за контрол на патогените, съществуващи в почвата, особени в интензивно обработваните почви. За тази цел са създадени условия, близки до пастюризацията, чрез изсушаване на горните слоеве на почвата и нагряване с слънчева радиация. Температурното ниво, постигнато в слънчеви почви в средиземноморските райони през лятото, може да бъде смъртоносно за повечето растителни нематоди и патогенни гъби. Пиковите температури над 45 градуса обикновено се получават на 20 см дълбочина. Това е дълбочината, където живеят повечето патогени. По този начин този метод може да намали нивото на първична зараза в почвите чрез термично инактивиране на патогени. Термично-леталният ефект на соларизацията може да се комбинира с органична маса за подобрение. Това се нарича биосоларизация и предполага добавяне на органична материя в почвата, преди добавяне на вода и покриване с пластмасов мулч. Биосоларизацията съчетава ползите от соларизация с тези, които се дължат на разлагането на органични вещества, което означава производство на микробиологични съединения, смъртоносни за патогени, увеличаване на непатогенни микробни групи и други подобрения, свързани с здравето на почвата и торенето. Ползите от соларизацията са по-големи, когато са комбинирани с органични подобрители животинска тор, зелено торене, остатъци от култури или биофумигантни култури. Могат да се използват като източници на органични вещества. Има много примери за ефективен контрол на патогени в почвата с биосоларизация и соларизация. Нематодите и гъбичките са подробно проучени в лабораторията и полеви изпитания. Ето някои примери за контрол на патогените. Фузариум по карамфило пъпеш, домат или краставица, мана по пипера, фитовтора капсици и фитовторно гниелне, еленово око по доматите, фитовтора паразитика, южна галова нематода, мелоидогене инкогнита, яванска галова нематода, мелоидогене яваника, вертицилино увяхване, вертицилиум далие, стропясване по картофите, Рицоктония солани, вкореняване корените на доматите, корки рут, пиренохета ликоперсици или пратиленхус торней.